Добре, хора, чакайте. Някой извън и прекъсна епизода, за това правим втори. Виждате перфектно. И както взехме така някой играчи, сега взема Хари Магуайер. Реших просто да го взема. Добре. И последно ще вземеме, познайте кой? Дейвис. Добре, хора, те играчи ще ни струват 163 милиона. 40. Браво! С Майко 63, 92, 45, 15. Добре. Това ще бъде тежко купуване. Хора, и в края ще ви покажа моето куче. 100% сте го виждали. Добре, тук предлагаме 170. Точно. 236. Добре, приеме. 236 милиона купуваме Килиан Мбапе. Това за нас са нищо, хора, защото ние имаме много повече от това. Ние имаме 5 пъти сигурно толкова още. 5 години? Окей, супер! Най-многото са 5 години, което ми харесва. Супер е. Опа. Ето тук му предлагаме стабилните 160 такива. Не знам това левове ли са, какво са, милиони ли са, не знам какво са. И добре, Килиан Мбапе е в отбора. Да видим кой нов ще ни е. Влиза, отварят му се вратите, с кожените обувки си е. Както винаги. Това хора мисля, че не беше вратаря, където го поздрави. Да, Джуд Белингам и вратаря, забравих как се казва. Ние мисля, че беше вратаря, майче. Добре, десетка. Килиан Мбапе 10. Добре, така. За Джак Грилиш стабилните 45 милиона. Веднага, слез. Ето 4 и 5. 45 милиона им предлагаме. 48 нямаше грижи, извинете. Хора, трябват ни стабилни играчи. И на него 5. Хора, пък в този, нали, кариера, къде се казва, той примерно, нали, 5 са най-многото. И той примерно иска 4. Ти ако му дадеш 5 плюс една година, той ще се съгласи, което е супер яко. Пък хора, пък Джак Грилиш ми го искаха само за един матч. И нямах друга опция и го избрах за един матч. И не вкара голове и направи една асистенция само това. Хора, аз без да исках пропуснах да видим кой номер ще има, нищо. Добре, това не ни интересува. Имаме още да купуваме много. Ние сега едва сме на последния ни нападател. $68 милиона. 87, добре. Стабилен играч. Добре ми показва всъщност, че
Стабилен е така. За да ни 5 години. Добре, 5 години за него. Той иска сочи. Добре, ще му предложим 210. Хора, няма гледаме какви са номерите. Само сега ще изчакаме да заредим. Хоп. Добре, остане още 4 да купим. Това може и го купим за 100 и няколко хора. Ще им предложим 90. И 8. Към 98 да носа гласът 123. Добре, ще приема. Това си Кевин Де Бройне просто. Хора, малко съм притеснен за парите ни, защото сигурно 400 милиона са си изчерпани. Даже да не кажа сигурно повече. Добре, за 4 да. За 5? Добре, вземи явно за 4 години. Кевин Де Бройне. Добре. Хора, извинете просто за това. Добре, хора, ще видя колко пари имаме, защото... Стават нещо трима и те са за защитниците. Малко съм изплашен, хора. Добре, имаме много. Може да си харчим. Добре, хора, ще им предложим на реално 50 милиона за Камавинга. Да. Добре, хора, съгласих се. Пет години, плиз, Камавинга, 5. Добре, супер. 5 години Камавинга. Ще го имаме в ставане. Трябва за Хари Магуайр 20 милиона. Да, че са перфектни за него просто. А и те сигурно ще се радват, феновете на Манчестър. Ай пък според мен, добре, съгласих се, аз ви казах. Хора. Хора, извинете отново. Хора, 2 години Хари Магуайр. Ще го имаме. Даже аз малко се радвам, че ще има толкова малко. Но, айде първата ни година ще ни бъде той капитан. Първата
следващата ни година. Или не? Ще видим кой ще ни е капитан. Добре, хора, сега остава единствено Дейвис. Добре. Така, 89 милиона, да, даваме за него. Хора, имам си факла фенер. Запалете факлите. Але. Хора, и после, освен че ще ви покажа кучето и ще ви кажа най-накрая от кой отбор съм, от ССК или от Левски. Ще си облеча фанелка на един от двата отбора и ще ви покажа. Добре, хубаво, купихме ги. Сега отиваме да правим жестоки промени. И познайте, 4-3-3 ни е формацията, няма каква друга. 4-3-3. Просто брутална формация. Най-добрата просто. Да видим сега какъв ми става майка. Добре, да, добре, за защитите се. Айде, достатъчно внимание, бъдете ми ясмей. Айде, малко бъдете полегявай. Добре, започваме с нападателите ни. Джак Грилиш. Нападател Килиан Мбапе. Това е Марка Рашфорд. Хора, ще трябва да купим още един. Не, по-скоро няма да трябва. Чак ми ако сложим Камавинга. Тук да. Има и още двама. Да, Хари Магуайр и Дейвис. Хари Магуайр. Приготвен е Дейвис, да видим къде е. Ето го. Само веднъж. То със сигурност ще... И е време сега да си оправим резервите. Да имаме стабилни. Резерви. Добре. Сега се насочвам само да купа още. Не. Няма ни трябва. Добре, хора. Стартираме мачове. Вече два. Не ни пука за парите. Няма да играем тези. Ние ще играем срещу Байерн Мюнхен за титлата и срещу Лайпциг. Добре, хора. Скифваме и ще гледаме тези теорите матча. Да много ги биеме. Вие си го заумнете, че аз не виждам как може иначе да си го таковат. Не може да бъде 20 и няколко минути клипа, но няма нищо. Хора, няма батерия, тате.
Няма нищо. Добре, първият мач срещу Наполи. Хикс 2-2. Добре, вторият ни матч. Губиме с 2-0. Показа ми майче, че Хари Магуайр се е вкарал автогол. И 2-1. Добре, печелиме. Запалете факлите, але, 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 але. Добре. Време е и за първия ни матч срещу Байер Мюнхен. Камавинга не е на добро ниво, но нищо. Айде! Ще запалиме. Добре. Дейвис не се е представил добре в тренировките или лад. Ема верно не... Аре бе, не е такова. Хора, пълен провал. Хора, моето куче се казва Тобиас, може малко да ви подскаже. Опа, майко, хора, извинявайте за това. Започнахме мача ние. И изобщо не знам на какво ниво играеме, но изглежда, че този матч ще паднем. Тук добър пас. Този пас беше на Хари Магуайр, мисля, че. Камавинга тичка тут. Камавинга тук не можа. Тук бе да иска Хари Магуайр спъва някой си без топка. Не знам кой беше. Той, това тук няма ли да е фаул, не? Браво, айде. Айде бе, Килиан бе. Така, айде, заимайте му. Парите снени са, хора. Отбим я. Фаул, хора, фаул. Имаме фаул. Хора, да видим. Града. Горна града. Well, it just doesn't come down in time, does it? But it's a wonderful effort, you have to say. There's very much been the talk of the town going into this match. Up against his old club, but that's never easy for a footballer. A mixture of emotions. Добре, това добре, че не беше гол. Иначе тук щях да си извадя всички защитници. Аре, Килиан, бе, Килиан, бе. Само кафе, Хора тук, айде 1-0. Кой вкара тук? Джак Грилиш. Това е просто, това си иска. И после хора ще вдигнем купата. Well, the ball is moving again. Can Bayern come up with the right reply? Значи тук що се изфърлихме. Добре, наша. Толкова добре. Quite accurate enough. And a throw in then. Браво! In the center. Айде! Браво, башинки! Моите днеска са топа просто. Топа! Браво! Кой вкара? Майч отново Джак Грилиш. Да! Отново Джак Грилиш от воле. Ето да видите тук гол Апър. Така.
So the ball rolling again. 2-0 the score. Хора, няма да приключвам клипа, спокойно. Знам, че е 20-та минута и някоя секунда, но няма. Може би ще го продължим до 30-та. Така че... Тук лошо изпаднахме, браво. О, не! Не, браво всъщност. Не е опасен корнер. Но сега става много зле и страхотно спасяваме. Ето, каза ви, че си имаме добър вратар. Но този корнер беше повече опасен. Тук какво става? Какво става с отбраната? Това ще бъде 2-1. Просто отбраната ни беше пропукана. Няма както това са Байер Мюнхен, няма как да ти вкарат гол, който и отбора да си просто. И в колко мача да изиграеш срещу тях, ще ти вкарат гол. Хора, пък FIFA, а пък вече това може би ще бъде последния клип за сега на FIFA 23, защото почвам клипове вече на FIFA 24, защото се очертава към този четвъртък да дойде, което е супер. Добре, а връщаме се обратно към матча. 2-1 ги бием за сега. Аз си мислех, че ще ни поведат сигурно с 3-0, пък не ги водим с 2-1. А могат и да ни обърнат. Страхотна топка тук за влезе, обаче не влезе. Това тук дали ще е шанс спасяване? Добре, браво. Как е тяхен? This has been widely reported on social media and in the newspapers, and now official confirmation has been received. Lucas Hernandez has completed his move to Arsenal. And around £45 million, I think they paid just the right sort of figure for him, because on his day he can be a Това top тук ще е class player. I шанс, just hope he proves me right. но не и този път. Well, as you can see, Dortmund are struggling to control possession. Their attacking play has been really incisive. It's been a really good display from them so far. Well, we have 30 minutes to go. Там. Take it away. Getting the О, ball forward. страхотно. Обръщане на Килиан Ембапе и това ще е гол. 3-1. Килиан Ембапе отбелязва гола. Страхотни днес моите момчета. Дано да бъдат така и другия матч. Ще е най-добре. Само те атакуват. Почти днес. Камавинга взима топката. Изстрелно. He's gone for power, but the contact was never right. It's a poor effort, really. And Bayern will change personnel now. Мамо! Татес, майче си е забравил ключовете.
той ще звънди. Ема то аз снимам с неговия телефон. Не си ги забравя, мама, аз виждам, че A си meaty but fair challenge, Така ли? and it will be a throw-in. Добре. Grealish. Nicely timed tackle. Хора, извинявайте. And the О, referee has awarded the има free kick. фаул. He tried to play advantage, аз не съм but it много wasn't добър forthcoming. да се. Well, he'll be thanking his lucky stars that the referee settled for a Хора, goal тук warning rather than a booking. бих ли? Какво стана? Close to nothing in the end. Но тук играеме 4 на 2. He's enjoying space. But they dealt with the threat first. Well, this is the home of live football, and we have more action from the Bundesliga coming up. And the keeper... Това тук ще си е фаул. А не. And now the delivery. Well, in fairness, it wasn't the best of headers. Rashford losing possession here. Добре, така. Sané. Тук проблем. Проблем голям. Firing again. Проблем. Нашия вратар отново ни спасява. Well, nothing comes of it. Poor pass under no real pressure. Но тук страхотно обръщане. Но нашия вратар внимавай този път. А, хора, вратари име на такова. Playing it in, and they deal with Айде. it this time. Joao Cancelo. Няма. Tremendous intuition to win it back. Well, adding up all the stoppages, who will have two. И този матч ще ни е успешен със сигурност. Well, that's clear. Да, And goal хора, ставаме шампиони и не ви лъжа. victory in the curtain raiser to the season. Ще вдигнем купата сега. Certainly a good way to start the season. That's just what they wanted. They played really well today. And it's always Ето падналите. Байер Мюнхен. Да, ето. Ето, че ще вдигнем купата. Left out. The players applaud the fans who have been backing them. А кой ни е всъщност капитана? And this is always a nice moment. Сега. Great А, team as well. добре. Забравихме името на този. О, хора, о, айде, о, айде. Шампиони сме, хора. Готов ли си? Добре, хора, имаме още един матч. И епизода свършва за жалост. Запалете факлите. Але, але. Хора, знаете ли какво? В другия епизод ще ви кажа от кой отбор съм, от ЦСКА или от Левски. Повечето знаят. И да. Не ви лъжа, че повечето знаят. Добре. И може би тази песен е позната на някой. Да започва с буквата никой. Хора, пък очаквайте, може би ако стигнем 100 абонати, очаквайте чаши. За това се абонирайте и дайте лайк задължително. И така, и ако не съберем 100 абоната до 16 месеца, си изтривам YouTube канала, обещавам. Добре, сега да се насочиме към матча
enjoyed, but Да. and usually at this time of year, Чакай малко е. and that's a very good pass. Хора, те ни напънаха от първата минута. Oh, the fruit is there. Добре. Ос. Къде имате енергия? Does someone get on the edge? Хора, 1-0 за тях. Видях, че си изпуснах човека There's a restart again. и просто нямаше какво да направя. Eduardo Camavinga. They trouble the opposition this shot. Това тук. And over the top Stay. line will probably be a goal throw. And Bellingham. And he's in. И това ще е 1-1, хора. 1-1. Джуд Белингъм изравнява резултата. Супер. One goal apiece here. Crossing out wide. Guerrero. Това тук ще е шанс, но не. Mbappe. Значи този вратар. Well, I'm hearing there's been a goal in the head of Raymond game. Alex Scott can fill us in. Many thanks to him, all right? Добре, това ще е засада. And offside, I rather think he was caught in two minds. Well, he just needed to go elsewhere with his pass. He showed a complete lack of awareness there. And the referee not too happy with the challenge and blows for a free kick. Камавинга влиза. Добре. Така. Хайде да. Dortmund recovering possession well. Така. Не, хора, грешен пас. Werner. Excellent defending. Jack Grealish. Excellent vision. And Bellingham. Will call Хора. from the ideal pass. Тук трябваше да малко по-силен пас. Защото тук това е лошо. And the Добре. attack of that. Superb block. Блокиран изстрел. Тук добър пас, само че той не стига до Джак Грилиш. Това тук отново е лошо страхотно спасяване. Mbappe. A real Страхотна атака тук. И дали ще се завърши с гол? Не. Извън вратата Марка Рашфорд. Was all wrong there. That's a poor miss. Schlager. Взимаме я. Хора, притеснени съм. On the ball. Werner. По-скоро сме притеснени ние. Indeed. Това тук е града, която ни спасява и спасява. It's going to be much worse for him. Well, you can't believe he's up there, can he? How is that not a goal? Well, they're certainly getting closer. You just sense that the goal is coming. They're playing so well at the moment. Опа! Добре, това беше добра идея. Хора, какво направих? Айде! Айде! Хора, аз без да искам тук обърках копчетата. Айде! Айде! Обрат! Ето!
цялата жълта трибуна. Тук трябваше да бия, но сгреших копчета и тук просто Джуд Белингам с глава, няма как. Марк Рашфорд, извинявайте. Не. Да, Марк Рашфорд, извинявайте много. Добре. И в края на първото по време откриваме резултата, което е много, много добре. И отново трябва да запалиме факлите. Инкунго се представя добре. Може и да го вземе в следващия епизод. Хора, не, това по-скоро няма да е последния епизод на FIFA. Ще качвам всяка седмица по 2 епизода. Не, тази седмица до петък трябва да кача 2 епизода. Ще ги кача. Мисля, да не си помислите, че това са, нали, ще има и такова, нали, този епизод беше разделен на 2 части и това е 3 на 1. Беше разделен на 2 части, да не си помислите, че това е втората, не, напротив, това е първата. През това време сам да ви кажа, че е 3 на 1. Showing fine vision. Well, he made sure there was absolutely no way through. Тук страхотен изстрел, но трябваше да влезне. Така. Остава още много малко време. Тук страхотен пас. Тук. Тук отново страхотен пас. И това тук е града. Possession lost by Dortmund. And I'm hearing in my ear someone has scored in Köpenick. Who exactly? Alex Scott. It's another goal for Union. The goalkeeper will be looking at himself on that one. He was totally out of position and it was an easy finish. They're calling it right too with 64 minutes played. Alex with the info as ever. Well, nicely cut out. Now what can they do with the ball? A key game in the Bundesliga coming up live here on EA TV. It's RB Leipzig versus Stuttgart. Хора, тук шанс. And the supporters think it's on. Шанс, страхотно спасяване. Substitution then. Let's see how it affects the match. Well, these fans can sense an opportunity here. They need. Добре, още едно страхотно спасяване. Well, what a waste that is. It's far too easy. Килиан Мбапе се обръща, но тук по-добре да дрибираше, отколкото да подаде. Well, that's right, preserving the lead and doing it really well. Добре. It was likely to be the goalkeeper's ball. Тук Харис бърка. Werner. Could reduce the deficit. Oh, that's Това ако беше гол, все едно беше на Хари автогол, повярвайте ми, защото той сбърка. Това не беше топка за Хари и той като с поемането и му е даден на другия. От другия отбор. And we're receiving news of a goal in the Werder Bremen game. Alex Scott, what can you tell us? Yeah, it's a goal for Bayern. Could the goalkeeper have done better? Yes, but let's not take Значи, from that finish. They extended their lead to 3 with 85 minutes played. Thank you, Alex. 88 минута, 3 на 1. Timo Werner. Да, това тук си беше фала, аз го сбъцех.
много жестоко и той после реши да ме спъне мене. Giving the ball away. Making sure it didn't get Как? pushed in. It's got to be. Хора, They've eaten автогол на Хари Магуайер. Автогол на Хари Магуайер. И биеме. The referee brings this match to an end and maximum points for Borussia Dortmund. Добре, хора, What did you think of that? чао от мен. Чао. Always going to be a